Според Пенчо Милков, държавата в момента не оказвала необходимото съдействие, за да се реши в кратки срокове проблема с мръсния въздух в Русе, като се осигури постоянно действаща инсталация за замерване на органични замърсители. За мен институциите, които имат компетентност, това е Министерство на околната среда и водите, Министерски съвет, които изграждат националната система за мониторинг за качество на въздуха в страната, имат способността да ни защитят, изпращайки такава мобилна станция, не го правят. В Русе институциите, които ангажирах, направихме кризисен щаб, разполагат с уреди, които замърсяват пикови замърсявания при пожари или при бедствия от взривове на централи и много-много надвижаващи нормите, които излъчват предприятията в такъв град като нашия. С ясни производства, промишлени, трябва да има инсталации за замерване на частотата на въздуха, които съвпадат с това, което промишлените предприятия излъчват като вредни съставки. След като получи уверение от предходния министър на околната среда и водите, че Русе ще има мобилна станция за въздуха, сегашният изрично му отказа. Не може в Русе частта от националната система за мониторинг да е едно камионче, което не може да се движи от няколко години и което замерва няколко показателя, които изобщо не съвпадат с промишлените замърсители. А в Изпълнителната агенция по околна среда, която е тук в лабораторията, да имат и едно друго червено куфарче, което имат и пожарникарите, но то било за супер кризи, с стотици пъти надвишавайки промишлените замърсители. Говорих с министри, говорих с Изпълнителната агенция по околната среда. Била Русенка, жената, обещани съдействие. Окей. Само, че съдействието значи веднага, утре. Утре изпращам от Бургаската и купуваме станция. Предложих няколко пъти, имаме в бюджета 150 000 лева за чистота на въздуха. Предлагат ни сензори. Тези сензори не са сертифицирани. Ще покажат данни, които хората ще взривят общественото мнение и няма да са основания да глобим никого. Защото не са част от националната система за мониторинг. Трябва да разположиш чисто юридически средство, което след това се описва в акта и става основание за спиране на производство или за глоба. Пенчо Милков е изпратил писмо до всички държавни институции, с което се обръща към тях с настояване да осигурят в най-кратки срокове адекватна, модерна и мобилна техника за анализ на качеството на въздуха в Русе.